неделния ден на Цветница, когато църквата отбелязва моментът на влизането на Исус Христос в Йерусалим, в храм Свети Великомъченик Димитрий в село Мирково се стекоха много миряни да почетат хубавия празник. Празничната света литургия бе водена от отец Петър Милошов, а песнопенията и молитвите бяха изпълнявани от църковния хор. Жители и гости на село Мирково прекрачваха прага на Божия храм, за да запалят свещичка за здраве, да измолят Божията благословия за себе си и семействата си и да си вземат от осветените върбови клонки. Както вече съобщихме за своя 190-ти юбилей през миналата година, Мирковският храм получи много красиви дарения за интериора и църковната утвар и обстановката в него бе цветна и тържествена. Неколкократно камбаните биеха за празничния ден и оповестяваха влизането на Исус в Йерусалим. Според канона, отец Петър освети водата и върбовите клонки, които всички присъстващи миряни отнесоха със себе си в своите домове за здраве и благополучие.